Община Сатовча доктор Армен Мименов. Кмета на община Якоруда Мехмед Бакльов. Областният ни председател господин Ведат Хюсеин. Бих искал да дам думата на народния ни представител госпожа Фатма Йылдыз. Добре дошли на митинга Празник! Добре дошли, братя и сестри! Виждам тук приятели, симпатизанти на мира и спокойствието от Белица, Якоруда, Сатовча, Гърмен, Гоце Делчев, Кресна, Струмяни, Банско и Разлог, Благоевград, от цялата област. Благодаря ви, че сте тук. Приятели, ние работим в една вражеска среда в парламента. Но като ви виждам тук, енергията, която излъчвате, ми дава спокойствие, дава ми самочувствие. Утре, като отида в парламента, да гласувам за бюджета, за правителството на Росен Желязков. Приятели, правителство, в което ние не участваме, но подкрепяме, както ДПС го е правило през годините. Приятели, ние ще подкрепим това правителство, защото ние виждаме, че държавата повече от всякога има нужда от сигурност, от стабилност. Приятели, всички